Здравейте, днес показвам един страхотен интересен апартамент с супер локация, успоредна на Борисова. Тук съм с моите колеги, тъй като в екип Global искаме да сме запознати предварително с всички наши оферти, за да се знаят предварително на какво се предложат. Заповядайте. Започваме с хола, най-просторната стая също в апартамента. Тук също забелязвам колегите. Квадратурата ли е? Да. Някои клиенти искат пък предварително да са си запознати с точни квадратури на стаи. Хола е достатъчно просторен, телевизор, обзавеждането, мека мебел, всичко, което виждате е включено в цена. Важно уточнение, хола е само с мека мебел, това ще бъде място, в което си почивате. Тук влизаме в кухня с трапезария, пак достатъчно добри размери, удобна кухня, в която може да се приготвите храна и тук да я консумирате съответно. Разполагали се за тераса на трапезария. Кухнята е изключително удобна, с голяма мивка, оборудване с всичко нужно, хладилници, фризери, фурната и хубаво сърдината, което го намирам за изключително удобно, няма нужда да се навеждате както е у дома. За жалост, но всичко търпи промени. Има и вкадена съдомявана също, общо взето всичко необходимо. Пренасяме се в спалня номер 1 с изключително голям гардероб за всички дами, които винаги нямат какво да облекат. Сигурен съм, че ще ви бъде много полезен. Спалнята е сравнително много удобна, като цяло е с добри размери, слънчева е, доста светлина влиза. Да покажем и втората спалня, също достатъчно добри размери, има налично обзавеждане, при необходимост може да се махне и пък ако бъде нужно, то е сравнително много, в добро състояние, разбира се, че може да остане. За финал показваме санитарните възли, в случай баня и туалетна са отделно. Почваме от банята. Туалетна съответно баня. И едно допълнително складово помещение, с което ще разполагате, на което съм сигурен, че намерите приложение. Това е, приятели, има още няколко детайла, които разбира се трябва да уточним. Свържете се с мен за повече информация и насочване на огледи.